Добър ден, уважаеми зрители! Особено ми е приятно, че мога да ви представя днес в студиото на Светът и всичко с него професор Румен Пенин. Професор Пенин е посветил целия си живот на географията. Освен това, смея да твърда, че аз съм в кръга на неговите приятели, затова не се очудвайте, че си говорим на ти. Румен, добре си дошъл. Добре съм заварил и в това студио, в твоето ново предаване. Съм щастлив, че съм един от първите гости. Нека да кажа нещо много важно. Предаването Атлас, в което ти си гостувал, е търговска марка на БНТ. Да. Но този Атлас, който ти ми подари, ще присъства буквално във всяка емисия на предаването Светът и всичко в него, за което много ти го благодаря. Ето го Атласа между нас. Така. На това чудесно студио, надявам се да стои добре. Харесва. Да. Слава Богу. Разбира се. Много съм доволен и аз. Първо ти казвам добре дошъл и второ искам да кажа, че той не е престанал да пътува. Буквално преди няколко дни се завърна от Южноафриканската република и аз силно се надявам, че буквално до няколко седмици ти отново ще дойде в студиото, вече да си говорим само за Африка. Само нали? Живот и здраве, разбира се, ще говорим за Африка. Добре, обещавам. При това все пак няколко думи за професор Пенин, за онези, които не го познават или знаят малко за него. Той е ръководител на катедра ландшафтознание и опазване на природната среда в геолого-географския факултет на Софийския университет. Нямам идея точно колко са станали неговите трудове. Някъде над 120, вече говорим с около, нали? Да. Искам над само 120, да кажа, че той е доктор на Московския университет. Участвал е в много експедиции в чужбина и в България. Нещо много важно. Той е автор и на тази чудесна поредица, която се казва «География на континентите и океаните». И аз мисля да говорим за нея малко по-късно, защото изданието е великолепно и се приема много добре, доколкото знам, в цяла България. Освен това, ти си бил вече в колко страни станаха? 92 с последната Лесото. 91-та Лесото, 92-та. Доколкото аз го познавам, все още не е стъпвал в Антарктида, но доколкото го познавам, това е един пропуск в кавички, който ще бъде поправен много-много скоро. Но мой колега от университета току-що покори Южния полюс. Да, знам. Професор Пимпирев, така че много се гордее, че точно от нашия факултет. Смятам специално да го поканя на темата Антарктида. Разбира се. Сега, след малко ще видите филма, който аз заснех на архипелага Галапагос, който се казва Омагьосаните острови. Но преди да го видите, на мен ми се иска да научим повече от професор Пенин за особеностите на този архипелаг, за това как се е формирал, за имената, които носи, за животните, които го обитават. Така че, Румене, ти си. Благодаря. Това беше едно от приключенията най-приятни в моя живот. Отдавна исках да посетя Галапагос и преди 5 години го направих. Доста трудно беше докато достигна до там, но бях щастлив, че в продължение на една седмица с яхта обикаляхме по островите с мои приятели от Петербургския университет географии и с моята приятелка Нори, заедно пътувахме. И това беше наистина едно приключение в природата, в онази природа, която така си мечтаем да я посетим и когато го направим, наистина чувстваме, че има все още запазени кътчета по света, където човек може да отиде и буквално на сантиметри да стои от редки животни, дори да ги докосне. Дълга и интересна историята на архипелаги. Ако почнем от геоложка гледна точка, той е така един от най-младите вулкански архипелази. Само да кога го посетите? Кога значи при 5 години, трябва да е било 2008 година, мисля, че беше. Да. Да. И през лятото го посетих, но там е екватора. Така че лятото е нещо относително. И наистина това е доста интересен по происход архипелаг, вулкански архипелаг, тъй като се намира на границата между две големи тектонски плочи, се наричат Наска и Кокос. И между тях е зона, която е лабилна и там се проявява обикновено вулканизъм. В Тихия океан това са едни от най-младите острови образувани, именно галапагоските, преди около 3 до 5 милиона години. Възрастта е дават относително, но едни от най-младите острови са Изабела и Фернандина, където ти също си бил около тях. Да. И където се запазили много красиви вулкански форми. Архипелагът като цяло взема площ от около 7800 квадратни километра, колкото е Софийската област, малко над Софийска област. Заедно с София, може би, е около 7800 квадратни километра.
13 големи острови, има 6 по-малки от тях и 107 съвсем малки скални острови, които се водят към него. Така че наистина си архипелаг в пълна гледна точка от тази гледна точка, разбира се. Най-високият връх е на Изабела остров. Изабела, този най-нови и най-голям вулкански остров. 1707 метра. Вулф се нарича, вулкана Вулф. И вътре, така, в района около него, наистина са запазени много, много красиви образования така, от геоложкото минало на тези острови. Но естествено много по-интересна е историята на самото освояване, откриване на архипелага, защото той си е живял своя, би казал геоложки, своя природен живот без хората до 1535 година. Когато всичко, което се е намирало там, не е и подозирало за съществуването на хората. И тогава един от свещениците мисионери, които успяват да достигнат с доста трудно до този остров. Епископ Берланга ли беше? Берланга, да. Томас де Берланга. Има го, точно има го в филма, да. Точно така. И след това вече започва лека по лека и тяхната колонизация, но Еквадор успява да ги анексира едва в 1832 година. Стават еквадорско притежание. И след това имат също така доста любопитни неща от историята на Галапагоските острови, тъй като постепенно хората осъзнават, че това е уникално природно явление. Даже още 1934 година първите законодателни мерки за защита на природата на острова. Това е точно когато нашия Витош е обявен за първи национален парк на Балканския полуостров. Така че има нещо общо с Галапагоските острови по отношение на защитата на природата. И по-късно, по предложение на ЮНЕСКО, е обявено световното природно наследство. Още по-късно и обявява си известна част от територията като биосферни резервати, наистина за една много представителна част от биосферата, която е останала. Но всичко това е станало твърде бавно. Вече хората са дошли и са населили архипелага. В 1972 година те са били около 3500 души, а в момент са над 35 000, които живеят в архипелага. Това безкорно е оказало влияние върху тях. Доста голяма част е нелегалната емиграция. Разбира се, първоначално се използва острова за затворници, които са изражавали присъдите си, но по-късно, особено с развитие на туризма, много рязко се увеличава населението, което не е особено добре. Аз това го почувствах, когато бях на архипелага. А освен това, идването на хората довеждат нови растения, нови животни. Например, магарета, коне, крави, овце, кози особено. Всичко това оказва влияние върху природата. И казват, че те почват да изяждат храната на съществуващите ендемични редки животни. Там, да. Костенурките, игуаните и така нататък. Всичко това се отразява пагубно. Така, в пример, 1953 година на един от островите Пинта имало само 3 кози. В момента са 30 000 броя на козите. И всичко това би трябвало да бъде регулирано. Опитва се държавата да направи по-строги мерки и заради друго, за развитието на туризма. 70-80 години огромни американски кораби са акостирали на Галапагоските острови и по 4-5 хиляди туристи. Мисля, че това вече не е разрешено. Това не е разрешено. Да. Повече от 15 години не могат да акостират такива големи съдове. С специално разрешение вече посещението и трябва предварително човек да направи резервация, за да може наистина да види повече от островите. В момента е добра организацията, считам. Но въпреки това има още какво да се направи защита на природата. Не напразно, точно на Галапагоските острови е един от световните центрове за изучаване на океаните, на живота в океаните, на името на Дарвин. Тъй като 1835 година той посещава с кораба Бигъл, това известно епохално пътуване на кораба Бигъл, посещава островите и прави така доста интересни заключения за тяхната природа, а и въобще за природата в света и по-късно. Аз цитирах няколко неща от неговите, неговите впечатления във филма, mm-hmm. защото ми направиха много силно впечатление. Така? Например това, че можело да се убие птица с шапка до така степен. До такава степен животните не ги било страх. А той се е и качвал на костенурки. Да, да. Той е и похапал месо от костенурки. Да, и още нещо казваше, че за една костенурка са били необходими 6 до 8 мъже, за да я повдигнат. Да. Представиш си какво, за какво тегло става? И след като се повдигнали, си ги карали в кораба. Даже неговия кораб Бигъл 48 броя е взел тези костенурки. Така пише в аналите. Ако е само Бигъл. След Бигъл още много. При това тези и пиратите. Китоловците и пиратите. И китоловците, пиратите. Това са така начините подвижни консерви, буквално. Mm-hmm. Прясно месо. Костенурките могат да живеят дълго време, дори обърнати по гръб и месо за хората, които са били там. За голямо съжаление, и брой на костенурките много рязко е намалял. В 18-19 век началото са около 250-300 хиляди са достигали. Mm-hmm. В момента те са били намаляли до 3 хиляди, 1972 година има данни и в момента са около 19-20 хиляди.
Та, нали, това е ролята всъщност на тази фондация и база на чало, наречена Чарлз Дарвин, която отглежда костенурки и ги разселва по островите. Точно така, но при това събира яйцата от островите в този център и там ги отглежда и присъствах на момента, в който надписват на гърба на костенурките номер на острова, от който са взети, за да могат да ги върнат трудно същия остров. По този начин да се запази популацията от отделните подвидове, тъй като някои от тях, два вече са напълно изчезнали, миналата година или месец. Има го самотният Джордж. Самотният Джордж, който, за съжаление, си отиде, аз го видях и съм направил и клип и негови хубави снимки. Горкият е толкова млад, едва на 80 години. Фондацията успя да събере много пари покрай него, за наистина за запазването на живота на тези костенурки, което е. Разкажи малко все пак за заключенията на Дарвин, които му костват и доста проблеми след това, нали? За неговата теория за произход на видовете. Неговата теория доста така трудно се лансира, даже и по негово време. И той, след като се прибира от пътуването с кораба Бигъл, дълго време обработва материалите. И това, което е записал от Галапагоските острови, своите наблюдения над определен вид птички, които така начината чинка на Дарвин, а освен това и пресмехулник, един от семейството на пресмехулниците и така нататък. Това, което е описал, наистина е било забележително. Вижда, че една и съща птица има различен клюн на отделните острови. Да, бе, това ми направи силно впечатление. Което... Едната приспособена да разбива точно черупки. Точно така, черупка, друга да яде плодове от растенията, трета да се храни с черви в земята и, черупка, и самите им... самия клюн е различен на вид. Да, а иначе птицата е същата. Освен това, забелязва, че едни от костенурките са с куполообразни, а други са седлообразни, което също има разлика. Тези, които са седлообразни, главите са им по-дълги и се хранят с по-високи листа от по-високи растения, храсти. Така че тези неща... Удивителната приспособимост. Приспособимост. Имамо тогава, да, така тръгва идеята, че тези видове се приспособяват към природата. Което, това, което казвам, му е коствало доста проблеми, най-вече с католическата църква, нали? Разбира се, той имал наистина много проблеми, но в крайна сметка успява тази теория да се наложи и до ден днешни оспорват някои неща, но така или иначе е забележително това, че имам с кораба Бигъл и именно Галапагоските острови са един от ключовите моменти някъде, в теорията. Четох някъде, че един от най-яростните му противници бил Фицрой, капитана на Бигъл, който пък бил дълбоко набожен и просто не можел да понесе мисълта, че той развива тая теория, която че не Господ е създал света. Да, разбира се. На български език е преведена книгата и цялата история на Бигъл, така човек може да проследи и види. Той е цяло епохално пътуване. Но наистина любопитното е още и това, че идвайки на тези кораби, наистина с това, примерно, мишки попадат на островите. И то черна мишка, примерно. На един от островите тя мишка се размножава много бързо и започва да хапва малките костенурчета. Буквално ги убиват и ги изяждат. Така че ето човека, идвайки, пренасяйки, променя природата естествената. И в момента е забранено внасянето на всякакви дори семена на растения, на животни, животински видове и така нататък от други места на света, тъй като наистина би променило напълно тази естествено запазена природа. И като цяло считам, че това е едно от местата, където трябва да бъде запазено световно природно наследство. Още повече, че акваторията около островите също е защитена. Това са над 70 000 квадратни километра. Това е втората голяма територия, акватория в света, защитена след бариерния риф в Австралия. Така че наистина там има още много да се свърши, защото това е богатство, което трябва да остане за поколението. Така е. Разкажи малко повече впечатлението си от красотата на океана там. Ми направи много силно впечатление. Сигурно... Както и не спестява и това, че тези тропическите води са опасни. Така е. Разкажи малко повече и за това. Интересна е хипотезата за попадането на интересни животни там, защото точно тези тропически води, които са хладни като цяло за място, което се намират, защото това е, въобщето е на екватора. Това са само около 1000 км западно от Южна Америка, но на екватора. Плюс-минус 1 градус около екватора са разположени самите острови. И под Хумболдтово течение, което е особено силно хладно течение, което идва от към Антарктика, влияе върху природния свят на цяла Южна Америка. Благодарение на това там има и пингвини. Има пингвини, има, предполагам, си ги заснел, и да, има и тюлени. Така че и още много други животни, които са привързани към по-хладни води. Това естествено за време се променя, но и те се нагаждат като цяло. Иначе самите животни, птици, те са приспособили по такъв начин към това, което имат. Една птица снася две яйца, след което
при така вече излюпването, първото, което се излюпи, започва да удря второто яйце, за да го пробие и така, че да остане само едно птиче, тъй като е ограничена хранителната база. И е много любопитно, когато тези неща ги разказвах и ги виждах на място, как наистина от двете яйца останало само другото стои на пробито, а другото вече ходи малкото пиленце до майка си. Природата сама регулира тези процеси, за да може да оцелеят тези птици. А дори има там и някои птици, които са безкрили, буквално един вид, в смисъл корморан, който е безкрил. Просто се трябва да се храни в това, което има на самата суша, на съответния остров. Въобще всеки един остров има много голяма специфика, много интересни любопитни неща и различни видове животни. И това цялото разнообразие безспорно е било в пълен унисон с природата, докато човек не е дошъл и да наруши това, което е. Би ли тръгнал пак към Галапагос? Защо не? Стига да имам възможност. Истината, че не е толкова ефтино, човек трябва да си постави непременно за цел да попадне там. Никак не е. Но бих отишъл отново, разбира се. Това е един свят, който е наистина омагиосен свят, както и филма си кръстил, доколкото знам. Омагиосените острови. А иначе интересна е историята с многото имена. Те са наричали Колонови острови, омагиосени са били, защото много трудно са намирали и корабите път между отделните острови, проходите. Кораби, вятър, няма мотори. Няма. Да, точно така. Това са времена, в които да, подукаше се подвижали хората. Защо той има такова да глави? Да, разбира се. И като цяло въобще бих отишъл, разбира се, с удоволствие отново. Знаеш ли, направи ми силно впечатление и често го казвам, споменавам го, че това е второто място в света, където животните не бягат от хората. Първото беше за мен в Антарктида, когато можах да се доближа до пингвина на половин метър. Не го пипнах, но ме допусна изключително близо. Разкажи впечатленията си от тях. Аз, понеже бях на 6 различни острова, имах възможност всяка сутрин се движим с яхтата, пристигаме на острова и влизаме в него. Има определени места, които могат да бъдат посетени. С такова удоволствие се разхожах, защото животните покрай мен живееха своя живот и нас не ни забелязваха. Нека да кажа нещо друго. Сега се сетих. С една от лодките решихме да слезем на един от островите. Не помня. Саут, какъв беше? Един от... Сан Кристобъл може да е... Не. Както и да е. Има го във филма. Не можем да слезем. Защото там една майка с двете си малки, тюлен лежи и ще да мърда. Това е нормално. Понеже и дума не може да става за някакъв вид насилие на животните. Вие сте тези, които и пречите. Да, беше много интересно. Този, който ни водеше, водача на групата, започна да пляска с ръце. Да. И след 15 минути чакане, те най-после с огромно неудоволствие влязаха във водата и ние можахме да слезем и да минем по острова. Това е така наречения морски лъв от семейството на тюлените. Много интересно животно, безспорно, там се чувства чудесно и аз също естествено се разходих между тях и полежах дори с тях. Много е приятно чувството, без да ги докосвам, но човек може да полежи до тях. Първи момент, като ги погледнеш и кажеш, че са мъртви. Да. Те така лежат отпусно. Интересни са и срещите с птиците рибояди, които имат различен цвят на своите лапички, буквално на своите плавници. Имат червен цвят, имат син цвят, тъмен, тъмносив и така нататък. И любопитно на човек да гледа как също ловят и рибата. Някои от птиците се спускат с страшно голяма скорост, повече от 60-70 метра височина, се засилват вътре в океана, вадят рибата и я носят на малките. Ама и това зрение трябва да имаш, а? Страхотно зрение, използват го и всичко естествено пред тебе се развива. Това е хубаво, човек може да усети естествения свят на природата, на океаните и на тези суши, в островите, островните архипелази. Така че, наистина, друго нещо, което ми направи впечатление е, че животните помежду си, всеки знае своето място. Не видях едно животно да нападне друго. Всеки беше си намерил своята екологична ниша, да го нареча, където си стоеше и така. Знаеш ли какво друго мен ме изненада? Понеже бях чел, че островите са изключително бедни на вода. Да. Обаче, видях страшно много растителност. Разбира се, имаше и мангрова, тая, която расте по брега на морето. Разбира се, да. Но иначе водата наистина е само това, което падна от дъждовете, което не е много по принцип, тъй като това течение, за което споменах, Хумболдто завива към островите, то е хладно течение, обикновено прехладно течение, изпаримостта е малка и съответно валежите са по-малки. Така иначе правителството вече направило резервуари големи, има начин да се събира вода. За хората не е проблем, но аз считам, че 35 000 са много души там за... Това ще да те питам, имаш ли опасения за бъдещето на този архипелаг, защото не помня кой, във всеки случай от фондация Чарлз Дарвин, беше казал, това е един неустойчив модел на развитие. Нещо трябва да се направи и да се спре наистина вмешателството. Прекалено силно е човешкото вмешателство в тези острови и е абсолютно наложително да се намали броя на хората и да бъдат регулирани посещенията. Нашия известен
така пътешественик Тур Хердал, норвежеца, който ти си правил предавания за него и така нататък. Той също е посетил островите, има много интересни наблюдения и описва в своите книги през 1952 година. Човек може да сравни неговите наблюдения тогава, как се изглеждали островите, с това, което ние с тебе сме видяли през последните няколко години. Разликата е доста голяма. Да, това е. Така че наистина има какво ще се направи за спасяването на архипелага. Аз искам да ти благодаря за това гостуване, Румене. Чакам те, за да си говорим за Африка. А сега, уважаеми зрители, нека да видим омагьосаните острови с очите си. На 15 септември 1835 година корабът Бигъл, преустроен боен платноход от английския флот, пристига на архипелага Галапагос в Тихия океан. На борда му е Чарлз Дарвин, който след публикуване на своя труд за произхода на видовете през 1859 година ще се превърне от натуралист със скромна репутация в световна знаменитост. Книгата, която буквално преобръща представите на обществото за историята на човешкия род, е истински бестселър. Целият първоначален тираж е изкупен още преди официалната дата на издаване, макар че хвърля в смут вярващите християни, със твърдението, че човекът еволюира от по-нишите бозайници, а не произхожда от праотеца Адам. Архипелагът Галапагос с площ 7880 квадратни километра, рожба на вулканите, се състои от 13 големи острова, 6 по-малки и 107 скали. Териториално принадлежи на Еквадор. Ако някога на Чарлз Дарвин са били необходими 4 години плаване с Бигъл, за да се озове тук от Англия, то днес самолетите за по-малко от 2 часа прелитат 972 км от пристанищния град Гуаякил до остров Балта. Кратко пътуване с автобус до протока, през който малък ферибот прехвърля туристите на съседния остров Санта Крус, един от най-населените в архипелага. Това е истинското начало на нашето вълнуващо пътешествие към едно от най-добре съхранените от посегателствата на човека кътчета света. Контролът е строг. Да се пътува тук е възможно само в състава на организирани групи, предвождани от опитен гид. Но въпреки това, крехкото равновесие на уникалната екосистема е застрашено, както от внасянето, случайно или нарочно, на животински или растителни видове, които биха били гибелни за местната флора и фауна, така и от бързо развиващият се туризъм. Изненадаме буйната растителност, защото бях чел колко оскъдни са водните източници на архипелага. Първият опит за колонизация на островите предприел генерал Хосе Вилямил, който през 1832 година официално ги обявил за еквадорска територия, като ги преименувал на архипелаг Колона. Било основано и селище от помилвани затворници, които при посещението на кораба Бигъл наброявали 300 души. Кратък филм запознава посетителите с уникалните видове растения и животни, обитаващи най-красивия и естествен биорезерват в света, както и с мерките за неговото опазване. През 1959 година
по повод 100 годишнината от публикуването на фундаменталния труд за произхода на видовете, правителството на Еквадор обявява архипелага за национален парк, а през същата година се създава и международен фонд Чарлз Дарвин със седалище в Брюксел, Белгия. За да се изучава и съхрани екосистемата, през 1964 година на остров Санта Крус била построена и станция за изследвания, която също носи името на големия учен. Именно с нейната дейност ми предстоеше да се запознае сега. Тук е трудно да повярваш, че островите Галапагос са в опасност, но е така. И не случайно ЮНЕСКО обяви архипелага за застрашена зона. Причина за това е отново човешката дейност и най-вече доходоносният туризъм. Най-известната, но будеща съчувствие и тъга костенурка, обитаваща архипелага, е тази, наречена Самотният Джордж, защото е последният известен представител на своя вид, макар че отскоро се появи надежда и за този почти столетен самотник. ДНК-тестове са показали, че костенурките от остров Изабела имат генетично родство с тези от Пинта, родното място на Джордж, което означава, че той скоро може би ще има потомство, ако разбира се прояви сексуални аспирации към вносните женски. Сухоземните гигантски, наричани още слонски костенурки, са истинската причина за названието на архипелага. Именно в тяхна чест фламандският картограф Абрахам Ортелиус го нарекал Галапагос, твърди норвежкият изследовател Тур Хайердал. Според други източници, черупката на костенурките напомняла на първите изследователи за вид седло, наричано Галапаго. По-важно е, че при откриването на островите, костенурките наброявали около 250 000 екземпляра, а днес са останали приблизително 15 000. И главната заслуга за тяхното оцеляване е на същата тази станция за изследвания, в която те биват отглеждани и после разселвани по островите. Същият метод се използва и при сухоземните игуани. Безобидни същества, въпреки че външността им наподобява праисторически чудовища. При посещението си тук, Чарлз Дарвин описва костенурките така. По пътя си срещнах две големи костенурки. Сред черната лава, обезлистените храсти и големите кактуси, тези огромни влечуги изглеждаха като някакви допотопни животни. Англичанинът господин Лоусън, вице-губернатор на колонията, ми разказа за толкова големи костенурки, че били необходими 6 или 8 мъже, за да бъдат повдигнати от земята, а от някои се получавало до 200 фунта месо. Жителите смятат тези животни за напълно глухи. Те явно не чуват стъпките на човек, който върви след тях. Когато задминах някой от тези огромни чудовища, то прибираше главата и краката си, издаваше нисък дрезгав звук и се отпускаше тежко, като убито на място. Често сядах на гърба им и след като ги потупвах отзад по корубата, те се повдигаха и запълзяваха, но ми беше трудно да пазя равновесие. Месото на това животно се използва много за храна, в прясно и в солено състояние, от мъста му се получава хубаво прозрачно масло. Последните думи посочват причината за бързото намаляване на популацията на костенурките през вековете. Изтребвали ги най-вече китоловците, които ги товарили в трюмовете, обърнати по гръб. Животните били толкова издръжливи, че живеели без храна и вода много месеци наред. Според корабните дневници на 79 китоловни съда, от островите били отнесени 10 373 от гигантските влечуги само в средата на 19 век. Смята се, че за три столетия мореплавателите са унищожили около 10 милиона екземпляра. През 20 век с намаляване броя на китоловните кораби, появата на консервираните храни и на хладилните инсталации, на пръв поглед изглеждало, че това ще спаси костенурките, но се появили нови врагове, привнесени от човек. Кучетата, котките и свинете, които изяждали яйцата им, а козите и конете – тяхната храна. Очевидно е, че опазването на този изключително ценен животински вид изисква сериозни усилия и днес. Точно това се опитва да направят и работещите в тази научна станция – Чарлз Дарвин. Но костенурките и игуаните, морски и сухоземни,
не са единствените живи богатства на архипелага Галапагос. Той е истински рай както за множество пернати, така и за тюлените. Лобос дел Мар, морски вълци, както е названието им на испански. Слизането на остров Плаза, който гъмжеше от последните, се оказа много трудно. Те бяха изключително недоволни от присъствието на нахалните двукраки същества, които, вдигайки шум, се опитваха да ги отстранят от удобното за излежаване място, единственото, където малката ни лодка можеше да пристане. За грубо или плашещо отношение към тях и дума не можеше да става. Нашият водач от управата на Националния парк търпеливо и внимателно се опитваше да отвоюва за малко кея и да ги накара да слязат във водата. И на този остров, както и на другите, отворени за посещения, движението става единствено по маркираните пътеки, без отклоняване от тях. Сухоземните игуани, с вид на миниатюрни динозаври, не благоволиха да ни обърнат почти никакво внимание. Хвърляха ни само бегъл поглед и после отново се заемаха с обичайното си занимание – да пощипват нещо от оскъдната растителност. Направи впечатление, че предпочитаха малките бели цветчета, появили се по жълтеникавата трева след падналия през нощта дъждец. Така ще го запомня това миниатюрно островче, с огромни кактуси, най-вече от вида опунция, редки храсталаци, чиято сянка търсиха кротките игуани и мързеливите на сушата тюлени, и черни крайбрежни скали, които гъмжаха от безчислено количество птици, повечето от които напълно непознати за мен. За пернатите обитатели на Галапагос, Дарвин е отбелязал във своите записки следните любопитни редове. Всички те се приближаваха толкова, че можеше да бъдат убити с пръчка, а понякога даже с шапка. По-рано птиците изглежда са били още по-доверчиви. Трябва да се спомене, че всички влечуги, половината от видовете птици, 32% от растенията и 25% от рибите, както и много безгръбначни, са ендемитни за архипелага. Тюлените, обитаващи водите около островите, очевидно не страдаха от недохранване. Тромави на сушата, във водата те се превръщаха в живи торпеда, на които риба трудно би убягнала. А малките, като палави деца, игриво се гонеха с ефектни подскоци, без да обръщат внимание на главата на фамилията, който издаваше призивни звуци, разтревожен от нашето присъствие. Едва успяхме да се качим на лодката и на тръгване, защото женска със своите малки отново се бе настанила на малкия кей за следобедната си дрямка. И вечер, разсърдена не на шега, тя шумно изразяваше своето възмущение. Плаваме към необитаемия остров Бартоломе. Част от угаснал вулкан с много интересни фигури от застинала лава, най-известен от които е конусовидният хълм, наречен Pinnacle Rock. Но аз се надявах да заснема тук няколко галапагоски пингвина и за щастие не ми се наложи да чакам дълго. Архипелагът е единственото място в света, където можеш да видиш тези студолюбиви същества редом с кактуси. Поехме към най-високата точка на острова и аз си спомних още едно от описанията на Дарвин през 1835 година, напълно валидно и сега. Първото впечатление беше съвсем неприятно. Напукана, черна, базалтова лава, застинала в разхвърляни вълни и малко признаци на живот. За разлика от него, аз веднага забелязах подобни признаци, кактуси, наречени лавови, които някак успяваха да съществуват върху мъртвата пустош. Навсякъде наоколо бяха разхвърляни от яростните изблици на земните недра, леки като перце парчета пемза,
Сякаш изригването на вулкана беше завършило само преди няколко дни. Въздухът, продължава Дарвин, нагрят от сухата напечена от обедното слънце повърхност, лъхаше като от пещ. Възвишенията, завършващи с кратери, и още отчетливите лавови потоци показват, че в сравнително късен геологичен период тук не е имало суша, а непрекъсната водна повърхност. Следователно, не само във времето, но и в пространството, ние сме близо до големия факт, до загадката на загадките – първото появяване на нови същества на Земята. От върха на малкия остров се откриваше поразителна и неочаквано красива за тази изгорена земя гледка към Pinnacle Rock и два малки залива, с неизвестно как успяваща да съществува растителност от мангрови храсти или пък необичайно издръжлива на продължителните засушавания и високите температури. Учените смятат, че първият остров от архипелага Галапагос е формиран преди около 5-10 милиона години, а на най-младите острови от групата Изабела и Фернандина тектоничната активност е продължила чак до 2005 година. Не издържахме на изкушението да се изкъпем в един от заливите, но появяването на доста голяма рифова акула охлади нашето желание и ни накара бързо да се озовем на нагорещения пясък на плажа. Установих, че не само ние се задъхваме от жега, когато забелязах тюлен, който блажено се беше проснал, за да отдъхне в сянката на скалата. За първи път европейци попаднали на архипелага през 1535 година, когато корабът на епископа на Панама, Томас де Берланга, попаднал в зона на безветрие и обединените течения Ел Ниньо и Хумболтово го отнесли далеч в океана. След 10 дни безпомощен дрейф, от борда зърнали островите, добрали се благополучно до тях, но липсата на вода накарала испанците бързо да ги напуснат. В края на 16 век тук пристигали и други испански каравели, но безплодната пустинна суша не ги привличала с нищо. Силните тукашни объркани течения често отклонявали корабите от курса и на моряците започнало да им се струва, че тези странни острови сякаш се преместват по повърхността на океана. Затова ги нарекли Las Islas Encantadas, омагьосаните острови. През 17 век в тях все по-често набирали убежище английските пирати, буканиерите. Тук поделяли заграбената плячка и попълвали припасите си от храна и вода. Даже един от тях, Уилям Каули, съставил и първата карта на архипелага. През 1700 година на Галапагос пристигнала френска експедиция с два кораба. Французите останали тук само месец и напускайки островите ги нарекли най-отвратителното място в света. Нова страница в историята на архипелага разгръща годината 1793, когато островите стават база на китоловните флотилии. Един от заливите се превърнал в своеобразна пощенска станция. Преминаващите кораби оставяли писма, които вземали завръщащите се дома съдове. Години наред опитите да се създадат постоянни колонии, най-вече от каторжници, пропадали. През 20-те и 30-те години на 20 век на архипелага пристигали норвежки, еквадорски и немски емигранти, но почти всички бързо го напускали поради недостига на вода. Днес по-големите селища на Галапагос са три.
аз успях да посетя само очарователното градче Пуерто Айора на остров Санта Крус. Останалите две са на островите Изабела и Сан Кристобал. След основаването на Националния парк, населението на архипелага започнало бързо да се увеличава. През 1972 година преброяване установило присъствието на 3488 души, а в 1980-та те вече били 15 000. Днес, по приблизителни оценки, вероятно са около 30 000. Хората, пристигащи тук и нелегално, са привлечени от успеха на туристическия бизнес, но това води и до отрицателни последици. Днес организацията ЮНЕСКО, която още преди години обяви Галапагос за територия на световното наследство и биосферен резерват, прибави архипелага към своя списък на застрашените зони. И има всички основания за това. Защото ако през 1990 година островите са посетени от 40 000 туристи, през 2006 те вече са 145 000, а сега със сигурност техният брой е нараснал още. Това е причината доктор Греъм Уоткинс, изпълнителен директор на фондация Чарлз Дарвин, да изрече неутешителните думи. Това е неустойчив модел на развитие. Ако не започнем да правим основни промени сега, през следващите 10-15 години ще видим как Галапагос страда и от икономическа, и от екологична деградация. Тези оценки и съждения може би изглеждат малко пресилени днес, но аз разбирам напълно тревогата на учените, защото би било непростимо и този все още съхранен кът от нашата планета да бъде погубен от човешката алчност или глупост. За мен това е второто място в света след Антарктида, където животните не се страхуват от човек, не виждат в него враг, от който трябва да се бяга панически. Но това не е достатъчно, така трябва да бъде навсякъде по нашата прекрасна планета. И напълно споделям възгледите на големия британски зоолог и хуманист Джералд Даръл, изрекал гневно горчивите, но справедливи думи. Ние получихме в наследство неизразимо прекрасна градина, но бедата е в това, че сме лоши градинари. Отнасяйки се с пренебрежение към нея, ние готвим за себе си в недалечно бъдеще световна катастрофа, не по-малка от атомна война. И го правим с благодушното самодоволство на малолетния идиот, който сряза с ножица картина на Рембрандт. Ние твърде много се откъснахме от природата, въобразихме си, че сме богове. И това няма да ни донесе нищо добро. Има хора, които са ми задавали въпроса каква е ползата от някое животно, подразбирайки каква полза биха имали самите те от него. На такъв въпрос аз отговарям. А каква е ползата от Акропола? Подобни хора сякаш искат животното да докаже правото си на живот, макар че те самите още не са оправдали своето съществуване. В Пуерто Айора е най-хубаво в часовете на залеза. Не само заради красотата и заради един ритуал, който се повтаря всяка вечер, когато рибарските лодки се завръщат с богат улов. Очакват ги заедно всички – хора и животни. Сцена почти библейска, идилия, която е невъзможна другаде, която не може да се опише, а трябва да се види.
Наричали се архипелага Галапагос с много имена. Според моряците на двата френски кораба, ако си спомняте, той е бил най-отвратителното място на света. Испанците назовали островите омагьосани, а други пришелци ги надарили с поетичното определение острови на очарованието. След всичко, което видях и научих тук, аз не мога да ги нарека другояче, освен острови на надеждата и хармонията.